голяма чест да ви приветствам първо с добре дошли. Особено като виждам хора, които рядко идват и по-рядко виждам. Но е хубаво, че по такъв повод, като 100 годишното от рождението на известния наш писател, все още незабравен, надявам се, ще стане популярен за младото поколение Павел Вежнев, ни е събрало на една такава интересна конференция. Тъй като основно бен организатор е Института за литература, заедно с Националната библиотека, сигурно по-подхожа ще дадам първо думата на доцент Елка Трайкова. Но тъй като тя има специално слово, а после ще води първото заседание, си позволявам аз да открия и да ви поздравя с добре дошли и да ви пожелая успех на конференцията. Организационният комитет включва много организации, институции и лица, тъй като беше взето едно много за мен като коренячка софиянка приятно решение. Специално внимание да се отдели на писателите, родени в София, сред които и той, тъй като роден в прочутата Драс Махала и днес една от най-прочутите махали в София. И по тази причина патрони на всички тези инициативи ще се провеждат под патронажа на Столична община и лично на кметицата госпожа Йорданка Фандъкова. Иначе идеята да се състои на самия ден 14-ти това събитие беше на Националната библиотека. Аз участвах в този организационен комитет. Там сме две библиотеки, което е много хубаво. Националната исторична библиотека, издателство Сиела, издателство Ентусиаст, Националния литературен музей, Българската национална библиотека и, разбира се, Института за литература, с който ние имаме вече дългогодишно сътрудничество и с който не бихме се успели да организираме никаква подобна инициатива. Тъй като госпожа Юлия Цинзова, директор на Столична библиотека, няма възможност да присъства, ще чуем кратко поздравление от нея, от връзки с обществеността на Столична библиотека. Моля, заповядайте. Благодаря ви.